века Бог избира цар за тях. Саул стои висок и силен, но се крие срамежлив. Самуил казва на народа: ето царят, Бог го даде. Саул е цар, цар, цар. Бог го вижда всеки ден. Саул е цар, цар, цар. Да слуша Бога е добре. Целият народ се радва, вика силно: да живей! Бог е свят и Бог е верен, Той народа ще води.